Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Хаус Флипър. Понеже имаш апдейт на играта и не ми е запазил сейфа, бързо изчистих и монтирах нужите неща, не знам защо горе на минимапа ми показва, че има мръсотия, Аз съм изчистил абсолютно всичко. Може би това е някакъв бък сега от апдейта. Добрата новина е, че вече имаме мисии, така че може да се захващаме за работа. Трябва да изчистим един мръсен гараж. Мале, надявам се да не намеря труп на някоя бабичка там. И започваме вдигането, да видим колко бокуци има вътре. Ами, трябва да се отървем от а, старите гуми. Така. Махаме, махаме, махаме тия тук кашончета. Това са нови гуми, така че тях няма да ги пипаме. Леле, мале. Абе, този човек май си е направил сметище в гаража. What the f? Тия тук неща могат да си останат. Тези ги махаме, махаме, махаме. Олеле, мале. Това са добавили нови абилитита, като хендимена и едно, което е за купуването и продаването. М останаха тези тук, това колело. О, може ли да си го взема? Чакайте. М Само в гаража мога да го оставям. Демит. Ами добре, чакайте да ги вдигна. Ето така, сега да махна тези глупости. Бум и 100% махнахме букука. Сега е време да се захващаме с почистването. Абе, това пич май тук е влизал с злом или по-скоро е потеглял много рязко, че е оставил следи от гуми. Изчистих на 94%, обаче на мини-мапа не ми показва къде другаде да имам мръсотия, така че просто ще приключвам с тази къща до тук. Освен това, искам да разгледам какви са другите му стаи. Уау! Изглеждат наистина доста яко. Да видим колко пинти ще получа за тази поръчка. 460 долара за няколко минутки. 2,50. Ку! Cool. Имам един въпрос. Защо за бога, след като завърших мисията, къщата ми е. Отначало. What? Така, я да видим какви къщи се продават в интернет. Тази е която имам в момента. А това тук е най-голямата, която е с 105 квадратни метра. Ами нека закупим тази къщичка и да я оправим. Майко мила, погледнете горе мини мапа. О, uh. oh, добре, така. Ами какво ще направим днес? Тази къща я купих тук що и сега след като я оправя мога да я продам. Аз я закупих на 59 000 долара, в момента имам 73 000, което означава, че аз съм имал 130 000 долара някъде. Да видим на каква печалба ще изляза след като оправя къщата. Ами започвам с тежко почистване, понеже ще... Те се наложи да лъсна абсолютно всичко. Освен това, а, мисля даже да продам някои глупости. А, тия лампи за сега ще ги оставя. Това го махаме. Оу-оу-оу-оу. Всъщност, нека оставим главното, а именно. Ето тези два рафта, за да знам какво има от тук и как да го оправя. Ух, ще падне доста работа обаче днес, а, имаме да монтираме той Акилим направо, обаче ще го продам, тук трябва да почистя, леле, -ле! знаете ли колко много работа ме чака, <съща> но от това нещо мога да изкарам адски много пари, така че си заслужава. Махам тези паяжини, на тях може и да се обести човек, след което ще закупя тук радиаторче. Това е първото нещо, което закупвам за тази къщичка. Със сигурно ще трябва да сменя и леглата предполагам, че като знам на какви спят по принцип. Знаете ли какво? Дайте първо да оправим къщата отвътре, пък а, тогава... Олеле, мале! Тук е имало много пияници. Олеле, ле, лошо ми е. Направо, не знам. М давайте да чистим, че тази стая е затънала до уши в мръсотия. Ох, ох, ох Колко гадна стая тук мога да хвана някоя болест. А! Тук трябва да вляза с газова маска, така че да не се задуша от мръсотията. И прахта може би. Оу, ама тук ще вдигна много левели и ще си развия героичето като цяло, което е добре. Абе, добре, кажете ми, как може да оставите къщата си в такова състояние? Какво е това сега? Мога ли да го махна? Това е някакъв паднал шкаф, предполагам, или... Аз не знам какво е. Ам, да... Знаете ли какво? Това го продавам. Тук сега почваме да чистим още. По-скоро продължаваме да чистим. Защото тази стая е наистина много-много-много зле. Хладилник, който едва ли работи. Знаете ли какво? Така, продаваме този хладилник. И сега ще закупим един. Мм, имаме няколко варианта и аз мятам да използвам. Ето този. Знам, че е скъп, но пък изглежда невероятно. Слагам го ето тук, след това ще се наложи да продам тези глупости. Освен това масата. Тя тук просто ги махам. Леле, мале, толкова много алкохол има в тази къща. Така, така. Това мога да го взема. Ще го... Защо не ми дава да го поставя? Ех, така колко мразя. Чайте да оправя шкафовете, че мразя да са някакви потрошени. Тази дъска също я продавам. Тук ще се наложи да сложа едно парно, само че не знам голямо ли е, малко ли е. Малко е, добре. Сега го монтираме. Смятам направо да започна с боядисването сега в тази стая, само че преди това ти неща не може ли малко да ги поизбърша, я да пробвам а, добре, мога. Чакайте да оправяме тия прости... Е, това горното шкафче ме дразни така, като е излязло. Чудя се дали изобщо да сменям тия тук неща. Като цяло не изглежда толкова зле, освен това, това е направо изгнило. Ама, така като съм тръгнал да сменям, по-добре да сменям всичко. Я да видим сега какво ще направим. Сега! За ще закупя една боя която е кремава. М да видим... Това изглежда яко, Сенди, Съни Елоу... Ами нека бъде Сенди. Така. Купуваме пясъчно за нашата кухня и започвам с нейното боядисване. Така. Сега трябва да Пакуваме ам, повредените стени, понеже върху тях не може да се слага боя. Така да видим коя друга стена е повредена. Преди това обаче трябва да си го заредя. Тези тук са добре. Ам, тази тук ми даваше, че има проблем, пък не ми дава да я оправя. М ето така. Тук да замажем тази огромна яма. Уау! Това беше наистина доста масивно. че стаята най-накрая е готова. А, наложи се да продам почти всичко, даже ако не всичко. Единственото, този рафт остана. А, освен това, не знам защо горе ми показва, че има мръсоти. Аз не виждам никъде да има дори петанце. М -м, това тук също може да го сменим. И да, изглежда доста добре. А, този хладилник обаче ще го сложа. Ето тук. Чакайте сега. М -м, бум. И мисля, че е време да започнем с обзавеждането. На първо време ще купя една маса. Ам, каква да бъде? Ами класическа бяла. Да, бяла ще си пасне добре тук. Ето... Така ще я сложим. Всъщност, даже може да я сложа тук до прозореца. Чакайте. Сега да преместим на страни, М така е добре, сега ни трябват а, столчета, тези ще са прекрасни, а, слагам един от тук, след което купувам един за тук. Точно ще се съберат 4 стола без никакъв проблем. Така че справих се добре с тази задача. Чакайте сега хоп. Бум. Еми, супер, ходимиката е наблизо, някой иска просто става и си взима. А сега да сложим останалите неща като мивката и тия глупости. Така, ето това тук ще тупа доста добре. Тейбъл uh, топа ще бъде бял, а отдолу смятам да го направя с. Сиво, байнау и чакайте сега да го завъртим. Как да го сложа по-точно ето така. А, само го обърнах, защото не го бях сложил на правилната страна. Сега да купувам един абсорбатор, който да бъде над котлоните, само че се чуди дали тук горе да го сложа или ето тук. По-скоро ще го сложа най-отгоре, защото там е мястото, а това... Това направо, даже ще го продам, понеже май не се вписва. Ето така. И супер. Сега остана да сложа някъде мивка. Може би ще я сложа ето тук. Ето така. Сега само трябва малко да я измия. И. Добре. Ами. Купих абсолютно всички неща за кухнята и изглежда доста добре. Сега. Видим какво има в тази стая. О, боже мой! Това предполагам е всекидневната и тя е под всякаква критика. Наистина, тук мръсотията е абсолютно навсякъде, така както беше в кухнята. Добре да няма ли да има поне една стая, която да бъде подредена. Бе? Е, значи, живота ми се съсипа. Няма да купувам къщи. Значи, ще бъда само на квартира и се надявам те поне да са чисти. Вадим инструментът за продаване и продавам всичко, което зърна. Така. Бум, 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 бум. И почистихме абсолютно всичко. Стаята вече е празна. Захващам се сега с търкането на мръсното, след което ще боядисам стените и започвам с обзавеждането. За хубава мисля, че доста добре ще седи ето това светло лавандулено. Нека го пробваме. Мен лично ми харесва. da, și să super. сме готови с боядисването и чистенето. Започвам с обзавеждането. Първото нещо, което ще сложа естествено е радиаторът, за да мога според него да нагодя и нещата. Така. Тук от какво се нуждаем? От една ниска маса, от един мек и голям диван, една масичка и един телевизор. Да започнем с дивана. Аз разгледах всички, но не виждам ъглов, затова ще се наложи да взема някакъв. Ето такъв. Ами. Ето този е в тон с а, цвета. Чакайте. Ето. Така, само че малко трябва да го преместим. М бум. О! Прекрасно седи. След което ни трябва една малка масичка. Тази е невероятна и седи доста добре. Сетих се, че преди имаше лампа, затова ще купя две лампи от двете страни на диванчето. Освен това, в всекидневните обикновено има цветя, затова ще купя малко цветя. Освен това, ще е добре да сложа и някоя малко по голяма и хубава картина Така че нека просто избера нещо по-масштабно Ето, не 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 това Това без рамка някакси не стои добре О! Прекрасно! Ето, че избрах и секция, която да бъде за телевизора, така че е време да купим и един телевизор. уля Изглежда наистина впечатляващо. Ам, само дето телевизорът е обърнат с гръб. Така, да го обърнем. И сега да го пуснем. О, супер! Ето, че сме готови с холът, както виждате има голям телевизор, мекичко диванче, масичка на която може да си пиваме и освен това смених и полилеят, този е доста по-добър и свети изключително яко. А сега е време да се захващаме с следващата, опа, тук обаче няма стая, грешката е моя, ами ето тази стая, оп, това е коридорът, добре, отново не познах, ам, гаражът и тук имаме някаква спалня, която обаче не прилича на нищо. Ами добре, сега ще вкараме и нея в ред. Да изберем едно легло за един самотен човек. Хм. Ето това изглежда доста добре, така че закупувам него, само че ще бъде със стил и луд черри. Ето така обаче сега ще го поставим. Хайде бе, мръдни се. Бум много е важно да има контакт до леглото, за да можем да си зареждаме телефона докато спим. След което се нуждаем от един доста хубав гардероб. Този изглежда прекрасно, след което ще закупим стойка за телевизор и ще сложим едно телевизорче или по-скоро имам още по-добра идея. Ще му купим а, един стенен телевизор, само че нямам идея защо тук не ми го показа, сега ще трябва да го търся ръчно. Ето го и него, сега да видим, а защо ми го въртиш настрани бе, абей ето така, ами бум включваме телевизорът, ам не ми дава да го включа, еми все тая. Еми хора, ето че съм готов и с спалнята, закупих този гардероб, леглото както вече знаете и един телевизор сложих, лампата е тази, реших да купя нова, защото продарох всичко. И да, готови сме с тази стая, сега пред нас има някаква доста ужасяваща, но тя е, Оу, банята, ами добре, сега ще се справим и с нея, продаваме всичко. Така, Огледало, глупости и започваме да чистим. че най-накрая налепих всички плочки Това е най-бавното нещо, което съм правил някога. А сега е време да започнем и с обзавеждането на нашата баня. Започваме с радиатора, естествено. А, има и мръсно, но сега ще го видим къде, понеже трябва да сложа ключ за лампата, защото мръсотията иначе не се вижда. Така. А, тук какво е това? ключ с контакт. Ай каква е тази? гадна ламба, бъде, Тя осветява половината баня. Хм. Добре, все тази горната част няма да ни трябва. Ето тук има малко мръсно. И друга де май няма. Добре, ами да започваме. Първо купувам туалетната, след което ще я монтирам. Да видим сега как се монтира и туалетна. Защо обаче това не ми дава да го сложа? Ам, хора? А, добре, Оле, лепотеч, чакай ме, това не ми дава да го завия, що за туалетна е това, демит, продавам, продадено, така, да почистим тук тази мърсотия, М не знам защо не ми дава да го сложа, нека пробваме с тази, хм, а, ето сега става, явно някакъв бък от играта, така, така и сме готови, туалетната е монтирана. Добавяме и мивка сега, а, слагам от тая обикновената, понеже иначе онази голямата ще вземе твърде много пространство, а аз не искам това да става. Така, бум това, завъртаме, виждате вече колко бързо а, стават нещата, понеже съм си развил скилчетата. Бум, това, това, сега отдолу и тази тук глупост. Така, штрак, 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 завиваме и това готово. Имаме един проблем. Не ми дава да сложа душкабината, пише ми, че няма пространство. Аз не знам как няма пространство, като прекрасно си има пространство. Еми явно ще сме без душ. Така, готови сме със всички стаи. Остана само гаражът, коридорът и ето това тук място. А това тук и гаражът няма да ги пипам, понеже вече от 55 минути се намирам в тази къща. И буквално ще откача играта, започна да лагва даже лекичко. Така че боядисваме коридора, слагаме една лампичка и пускаме къща да се продава. финал ще купя нови врати. А, така, поставяме тук, след което купуваме още една тук. Освен това и входната врата ще продам, само че първо да се захванем с тия вътрешните. Ето така. Сега и тук. Бум, точно ги паснах продаваме тази и да купим една фронт дор. Ето тази черната. Идвам от тази страна. Ам, чакайте. Искам да видя отвътре как изглежда отвън. Не е толкова важно. Само че дел... Не. Не, не, не. правилно си беше, правилно си беше. Бум! И ние сме готови. Наистина сега изглежда доста по-уютно. Ам... Всичко е просто невероятно. Единственият проблем е, че нямаме душ, понеже не ми дава да го сложа, но това няма никакво значение. Готови сме с нашата къща и е време да я пуснем да се продава. И ето, че най-добрата оферта е от 117 000 долара, което прави печалба от 54 000 долара за днешният епизод. Мисля, че се справих доста добре с тайте. Надявам се и да вас да са ви харесали. Ако е така, може да харесате клипа, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи. Може да намерите долу в писанието. И върли, че гляхте. Бай-бай!